Здравейте хора, днес ще ви покажа как да настроите Fraps, да ви снима повече време и така нататък. Значи, General, влизате, тук слагате отметка на Fraps Windows LS into Top. В смисъл да може да ви снима декстопа и така нататък. 99 FPS. Избирате тук, където искате да ви записва видеята. Нищо друго не пипате. И да, тук от коя страна искате да ви показва FPS-то. Аз съм си избрал тук горе високо. Movies и тук също къде ви записва. Това цъкате с което искате да записвате. Примерно както съм аз, F9 си го правя. Тук 60 FPS, това зависи на какво искате да снимате. По принцип е на 30 съм си го ставил. Тук цъкате Full Size на цял екран да снима. И тук слагате отметка. Ето тук. За като снимате да можете да се чувате. Слагате и това е скриншот. Това е вече за снимки, ако искате да правите с F10. Аз съм си го настроил и тук в какъв формат искате да е. Аз избирам BMP. И да, това е хора от мен. Да ви е харесал и чао.